приятел! Добър ден, добър, чакай! Спри, не кради колата. Добър вечер, някакъв господин ви краде колата, линейката едно, това вашето ли? Чай да паркирам приятел с нещо. Абе, приятел. Приятел, че ми помогнеш и Ела бързо. Ме ли говорите? ми помогнеш. Ме ли говорите, бе? Що крадахте линейката? Не се ме открадава свето, ето тук паркира просто. Не се ме открадава. Да, бе. То тук паркирам. Слушай, ела, бе. То тук е Сигурен ли сте? Аз друго видях преди малко, като ви гонех. Не ме интересува какво сте видяли, ето. Не ви интересува. Беден съм. И напсуваме на майка между Ви ли другото. интересува ли, господин? Напсуваме на И майка. Кой те как му натовара, такива майка, работа бе? говорите? Кой те натовава? Абе не съм аз, бе, брат. Чува ми се момчета, всичко не е хубаво. Чакай! Така. Не, остави колата, остави Чува ми колата, се, остави колата. чува ми се, момчета. Ще помгърт ма. Абе, сприте, бе, бокука. Остави колата и казах. Браточка, чува ми се и така. Охо, приятел. Приятел, бе. За какво те? Айде. За какво ме минаваш пред гумите, бе, приятел? Ниде, бе! Ниде така прави. Я, слез, като мъже се разберем. Ниде, Айде, като мъже се разберем, айде. Като мъже, Детски ще някаква помощ, бе. Детски ти някаква помощ, евентуално. Някаква помощ да искаш. Не, какво ще ти? Някаква помощ да искаш. Питам те, бе, брат, питам те. Кой ще ти, защо ме газиш? Питам спреш те, ли? бе. Иначе... Спреш ли? Да почвам, не? Ама аз съм почнал, бе, приятел. Принципно ще се бием, не? И ще се бием принципно, не? Благодаря, брат, благодаря. Давай. Майче малко трудно да я вземеш, как е така смисъл. Малко трудно да я вземеш, тъй че... Трудно да ми вземеш колата, браточка. Много трудно. Ти направи най-голямата си грешка, копале. Най-голямата си грешка направи през живота, копале. Ама най-голямата, разбираш. Умреш, ще се стъжи. Охле, брат, майко. Ама не дей ми минава пред гумите, бе, приятел, за какво го правиш, бе? Рода от... Остав тук. Ти нещо ме ли, бе, приятел? Ти нещо моята кола ли босна, аз така само си помисля. Ти нещо моята кола ли босна, бе? Опа. Ти моята кола ли босна, приятел, че не те чувам. Да, брат. Добре, че мога да Ве, бе, брат, извинявай, не бе, мога дей да караш, така, бе, бе. брат. Какво се случва? Ти що припадаш едно... Не, брато, не, няма да вземеш. Лапа, патката да лапа. Айде да обираме магазина. Гай. Ти си ми много познат, бе. Да ми. Чай, те ги босна, сте. Какво стане? Госпожа полицай, някой ме извика за някаква мисия, аз съм длъжен тук да дойда цел, да. Стай. Ой, Букук. Някой ме извика да дойда. Госпожа полицай, някой ме извика да Има дойда. идиот. Някой ме извика да дойда да помагам за нещо. То си го взема свиня, господа полицай, ще го арестувам и ще ви го дам в репилка цял. Аз съм помощник полицай, те има на зачиха някакси, не знам. То не може, бе, ало. Може би спокойно, бе. Чува ми. Нищо, да списал от полицията, какво? Питам къде отиваме, бе? А? Питам къде отиваме, бе? Шматка.
Аз искам да спася, защото не искам полицайите да ти налагат глоби и такива неща. Добре. Маняк, ти беше ли са? Ми спасих ти все пак сега. Тиста. Те ли спасих сега какво? Тиста. И виж там бяха загорили 20 полицаи, аз мисля на жал за теб. Сега може си оправил банка, ма е бил го със сърца. Ама ти що така ми викаш, бе? Аз като спаса просто. Извинявам се. Има ли някакви такива близници, а добре жал, но и да няма такива неща. Не. Но не са прецени. Сега тук ни мърде. Ох, че ми стана лошо изведнъж. Стана ми лошо изведнъж. Ето го. Направо. Качвай се, брат. Ай, колега, качвай се. Така случай. Не, бе. Значи сега спасих от полицията, ама трябва да избягам се, нали? Отиваме към репе, момчета. Сега ще правим много риско скоро, знаете. Да. Давай, брат, трябва да им избягаме, защото ще ни идват. Ще ми избягаме спокойно, надиш, аз си ги знам сколко вече. Кажи ги тук. Ето тук трябва така да направя. Те ги направиха ли, брат? Бата се осръпка. Неуспешен от нашата салами. Сега го отбиваме спокойно. Тейзър. Тейзър, мейзър, мамо, брат. Отказвам се и това. Захождам. Придавам се. Какво става, амиго? Какво става, амиго? Нищо, ти какво правиш тука? Не знам, моля имах ти близнеци сега. М? Да имах ти близнеци, защото... не знам какво стана. Се опитай Ма колегите кой си. ти ги сложи? Не знам кой ми ги служи. Някакъв мафиот. Или някакъв полицай ми ги служи, не знам. Елате тук в Репел, горе пред моя офис. Какво става, колеги? Вие били ли сте на ситуацията? Това не го знам. Ма каква ситуация има, човек? Никоя ситуация няма като цяло. Аз... Какво значи никаква ситуация е нямало? Някакъв полицай случайно е така от нищо е дошъл и ти е сложил белезници и случайно от нищо те е зарязвал някъде по средата на улицата. В днешно време полицаите са олигофрени. Искаш нещо да ме мъчиш, и така. Кажете ми сега какво е станало. Ами, За въпросното лице, дето ме пита, слагал ли сте му белезници? не, колегите. Той Имаше измъкна едно някакъв лице бус. облечено в черно, дето той го измъкваше, той беше с белезници. Защото ето този господин беше с леки белезници и влезе в репелото той да го обяснява нямаше някакви неща. То с не от тях. Ами, добре, някой да дойде да ми обясни защо този човек е бил с белезници. Не го познавам. Не сме ние тия. Да, аз това за първ път го даже го виждам. Господине, може ли да кажете нещо? Какво? Нещо, просто някакво изречение кажете да ви чуят гласа. Някакво как цяло. Това ако не е то, да се реже главата между другото. Кой Аз бе? за това черния, дето питам. бягаше от белезниците. Те И ударя. да се Той е проблякал беше- ли бе? Той беше, На милион с... процента. Той беше с леки белезници. Влезе в репелото и Няма дойде такова нещо. тук, за да му махнеме белезниците. 100% Аз е той. Аз му Заклевам махнах се. леките Не съм аз, белезници не съм аз. и сложих Объркали са. тежки Той е, белезници. Не знам, май не е наистина той. Съм го прошло, го знам. Се арестувайте, май така, като си като идея знам аз. По същество, защото бързам, трябва да правя общи обири. Да. Ма какво значи бързаш, трябва да правиш обири, намираш се в районно управление, тук седат директори, офицери и цялата полиция. Ми ще вълсъра, Пред тебе ти честно обясняваш как обясняваш ми как искаш да те пусна, при положение, че влизаш в репелото с белезници, сложени от полицай, искаш да те Не пусна, знам, уволнявайте си защото полицайите. бързаш за обир. Подбирайте си полицайите. Пич, пи си хапчетата. Подбирайте полицайите, аз. Но да подбирам полицаите. Няма какво стане, човек, аз съм невинен от цялата ситуация. Каква даже не знам какво е станало. На то, където му сложихме белезници, му го сложихме отзад. На Да, това, и дето он не му беше с сложихме черен дрехи. белезниците, аз го бях припаткал с палката. Тъй, че Той мога... беше с черни дрехи, май, дед го гонех около патрулка. Абе, дрехите не са от значение, честно ти кажа. Не знам да е той, май не е той. Я чакай, я ела в имейла за малко те ударя. Господа полицай, по-бързо, че трябва да правя други обири. Пускайте ме, ще измислям нещо. Аз и без това не съм виновен като цяло, да.
Ще опочерпат ама някой друг лев и така да си ходим, защото аз тук имам работа, ало мало, овери. Чакат ме хора, ало мало, ти и пистолет трябва да продавам, ало мало. Знаеш как е работа? Пистолет, я го претърси. Нямам нищо, аз сега в пистолетите ли са в мен, аз да не долу постърпя с пистолет. Ма тук ма викат тук за някакви наркотици, ало мало и трябва холка цела. Едно от друго начин. Ама чакат още двама човека след това да играем някакво казино, после да убием някакъв. Ма това не трябваше да го казвам и така нататък. И после за начало, като за накрая една бижутера ще направим, да. Ма затова давайте 10 и по-бързо давам, ще ме арестувате или затворим, а то реално малко не и те цяло. Значи да. Ари, пускайте ма, това ли беше? Много си интересен. Айде, пускам те, да, Ай, това ай, беше. Айде. A few moments later. О! Какво правиш, бе? О, нищо нищо. Откъде скочи, бе? Ако оставя, приятел? И питам, случайно се кажеш Илиан. Ай, чува ми се момчета. Не, бе, Да знам, взмета някъде тебе. Епа, може по принцип, Мърти се от пътя ми, бе. Оле, май. Къде ме бутиш, приятел? О! Кой си, приятел? Кой сте, бе? Не, аз просто влезнах тук и те видях тебе. Ти какво правиш тук, бе? Някой ма викна тук за някаква сделка и аз реших да дойда. Че да не си ти за сделката, да? Да не си ти за сделката. Кой е за сделката от вас двамата, защото... Това сделка, с кой се говоря? Ами тук говорих с някакъв Пенчо Петков и ми вика дали иска да му продам някакви пистолети, ало мама, брат, аз викам така и жидош. Дали иска какво? Да му продам някой сенен с друг и така. Той ти взе колата, между другото. Той е мама. Той ти взе колата, бе, чай, той ти взе. А? Това помещение тук вашето ли е? Чай го разгледам, мало. Чакай, той идва ти научи. Не бе, аз ми излезе на работа, чувам се. А? Викам, че ми излезе на работа, някой друг се обадя. Чувам ми се като цяло. Виждането и момчето, еля. Той ли момчето, брат? Той ли е момчето? А, ти ли ми се обади за дините, еля? Охо, какво става тук, бе, момчето? Кое да сме си те обадили? Мърни, че ма дразниш, брат. Тя тъпя полицай да тя. Тук става ли принципо за паркинг, или? Тук става ли принципо за паркинг, приятел? Става ли за паркинг? Кое? Еми е тук. Сега пред пътя ли ще ми стоиш? Искам да минаваме, брат. Искам да мина просто, пред пътя ми стоиш. Тук е принципно паркинг ли, защото си паркирах колата вътре? Или? Моля. Мила тя види, смисъл аз смятам, че не напълно дъшна като. Няма да питам как си паркира, как е минал този джип. Еми виж сега влезна едва за късел, ма поне влезна. Как влезна така? Влезна, брат. Абе, какво правите, бе? Мисълта ми е такава, дали мога да си оставя тук джипа, защото трябва да спа. Мога ли да оставя тук джипа, защото трябва да спивам? Спешно, като цяло, да. Как правиш? Трябва да заспиваме, човек. Джипа дали мога да си го оставя тук. Чай, мръдни се. О, какво правиш, бе? Извинявай, не те верях, смисъл ти влезаш на... Каза, че не мога да те веря от тази болница, извиняй. Какво направихте, бе? Еми този джип някой го вкара, се опита да го скара малко. Знаеш какво е? Това как е влезнало изобщо? Ами не знам, от Кеймен, да се събудим тук. Бате, Значи, първи когато казвам се и ще се чуем и като цяло, да. Ще го препаркирам поне много да ни пречи като цяло.
Брател, слушай, ма, вие буквално застанахте пред хората ми и аз с тази джипка нищо не виждам, брат, съм в босна обейска, извинявам се. Няма ячки столка. Ама този джип сега мръднече, баш, как ще минем, бе? Не може. Абе, ще го забутаме и там, освен и ще се оправим като цяло. Давай, забутай го. Чай го забутам там. Мръдни се, брател.